Доброволци от различни организации откриха в Стара Загора временен пункт за събиране на помощи за сирийските бежанци. Памперси, дрехи и одеяла са някои от събраните вещи в помещение на улица Българско опълчение 53. Събраното тук е както за живеещите в Стара Загора бежанци, така и за тези настанени в лагери в страната. Маги Браун е една от доброволките. Аз съм вече тук в България 18 години и може би първо място знам какво е да живее в чужбина, нали? И второ виждам нуждите. Лично се запознах с хората там и просто виждам, че са личности, които са страдали много и искам да бъда част от тази инициатива, просто да ги посрещнем хората добре в България, да се чувстват добре, понеже са страдали много. В момента от какво имат нужда най-вече? Значи най-вече хуманитарни помощи, като храна, като зимни дреки, зимни якета, най-вече такива неща. Има много деца, детски колички търсим, от тези неща се нуждаят. Значи бих казала също бебешки храни, пюрета, така нататък. Памперси получихме, така че за сега сме добре. Вчера тук са идвали сирийки, доколкото разбираме. Какво си взеха от тук? Значи тук взеха от хранителната банка тези спагетчета, някакви момичета нямаха якета, така че раздадохме на чак едни якета, едни дрехи, има при чак едно беби и просто взехме и бебешки неща, които намерихме. Походни легла е другото необходимо за бежанците. В момента допълва Диана Димова, също участник в инициативата за събиране на помощи. Имаме нужда и от още доброволци, категорична е тя. Молим наистина повече хора да чуят, да ни се обадят, да се включат в нашите акции. Освен от помощта на доброволци, за да се помогне на бежанците, е необходима и подкрепата на институциите. Община, полиция, здравните институции, образователните, социалната служба. Така или иначе, искаме или не, ще ни се наложи на всички. Колкото по-рано се координираме, толкова по-добре. В Стара Загора живеят над 40 деца бежанци от Сирия. Тепърва ще се търси начин за работа с тях. Ако искате да помогнете в инициативата за подкрепа на бежанците с дрехи или с друго, можете да позвоните предварително на телефони 0888 75 0076 или 0896 686 984.